Да, ето, играем Skywars в един друг сервер. Този дето има Team Skywars с него, обаче аз играя само Skywars и къде са щърпите, тук има Mighty Chest. My God. Anyway. Така, доста добри айтами, като за начало. Така, това е така. Си наредим малко айтамите. Само не ми каза, че това е... не е единствения чест. Аз нямам кефта, как да го щупя това сърчичка сега. Ще трябва. Явно. Ето, щупихме го, един диамантен меч, един лък пауър 1, яйца, ябълки, взимаме всичко, нали, така за всеки случай. Да, разбрахме, не? Ето го тук, набили с някъде, тук има едно име. И да. Така. Ти тук ще отидеме. Така, да. Това... Shit. Така. Play. Така. Малко айтем да фърлим от мапчето. Не, да вече фърлям по една. Така. Като фърляме ги тия в нас. И мисля, че тук ако има човек, ще отидем да го видим. Така че да, поне се пробваме, защото ние сме в дъмо. Просто няма по-добри айтеми от нашите, които може да вземем вече. Освен ако не се чапваме. Той тук май няма човек, защото тук не е обрано нищо. Така... Да. Отиваме долу. Така... Имаме кирка. Това е хубаво. Колата е силката е четвърка даже. И да, взимаме тук някакви блокчета и храна взимаме. Така, тук нямаше повече честове. Да, нямаше повече честове. Качваме се на горе. Така. Някой ме подпука и умрях. Ние сме... Да, гаматери. Така. Значи, аз викам да изиграем още една. Съжалявам, че не говоря, но просто нямам си на идея какво да кажа. Отиваме да видим и другите арени. От дясно. Така като гледам май... Ето тук. Да, жойнахме. О, мага. Това е гадно, защото тук всичко е свързано и...
Ако искате, може ето тук да видите IP-то на сервера. Чакайте да видим. Така. Да видя колко време. Джойнахме да са само двама. Което е много лошо. Защото този клип може да е на 2 части. Няма просто как да го скипна. Това ще го спра и втората част ще я такова, защото и да. До втората част.